Видях, че от туристите никой нямаше нужда от медицинска помощ, но се държаха изключително агресивно към нашия персонал. Пияни ли бяха според вас? Ами да, според мен бяха пияни. Колегата 40 минути свири и накрая отиде при него и поляка, мисля, че беше, те бяха 4-5 човека, някаква групичка и почна да бута спасителя и това беше като цяло. Червен флаг беше и вчера. Ние им спираме в продължение сигурно на 2 часа, те се смеят, казват неприлични жестове, почват да ни замерят с пясък, да блъскат колегата ми. Съответно, днес моя колега не е на работа, защото има възпаление на очите.